Училището е единственото средно на територията на общината. Затова да кажем от колко населени места го посещават ученици и колко са общо на броите. Учебната година започна с 222 ученици в средно училище Христо Смирнински, село Крушари. От тези 222 ученици половината са от други населени места, не от общинското селище. Събираме деца от 14 населени места, които ежедневно се извозват. Трудничко е, защото от някои населени места има по едно, по две деца, но така е, обезлюдяването на селата няма как да ни повлияе и на децата, на подрастващото поколение. Кои класове са на целодневно обучение и как е осигурено тяхното изхранване? На целодневно обучение са децата от първи до седми клас. Има включени 114 деца в целодневните групи. В училището работи ученически стол, за който се предлага обяд на децата. Така че осигурено е извозване, осигурено е изхранване, така че имаме целодневно обучение. Какъв допълнителен финансов ресурс успя да привлече училището през тази година по различните проекти и програми? Училището работи вече трета година, продължава проекта Подкрепа за успех, който е за ученици с обучителни трудности, и в този проект изключително ни помогна точно за обучението на такива деца. Сформирани до миналата година имаше 21 групи с обучителни трудности, в които влязаха повече от половината ученици. За настоящата учебна година се предвиждат по-малко групи, предвид, че проектът е към края си или евентуално ще бъде заменен с нов. По отношение на други източници за финансиране, имаме земеделска земя, която я отдаваме под наем, и с рентата си помагаме за материалната база, за подобряване на материалната база. Вашето мнение за дистанционното обучение и доколко то е приложимо в една по-малка община? Дистанционното обучение е най-трудното нещо, с което се срещаме в последните вече втора година, защото обезпечени сме с технически средства, имаме таблети, лаптопи, които раздаваме на учениците, но трудността при дистанционното обучение идва от това, че в малките населени места няма достатъчно добро покритие с интернет, което довежда до невъзможност каквито устройства да раздадем на децата да не могат да работят с тях. Друга вторична предпоставка за невъзможността да работим дистанционно или да не е поне качествено това е и до известна степен неграмотността у родителите. Липсва подкрепеща семейна среда у някои семейства. Ние работим изключително с уязвими групи. Може би около 80% от състава ни е от ромски произход. Децата, някои са маргинализирани слоеве, така че там невъзможно е, не могат, не разбират. В момента се провежда дистанционно обучение с една част от класовете, като децата, които са в риск от отпадане, постоянно идват в училище, искат консултации. Непрекъснато има една дежурна, бих казала, група, която посреща и изпраща ученици, които са в риск и сами са потърсили помощ. За нас е изключително трудно провеждането на дистанционно обучение. Миналата година заедно с медиатора също така имахме мобилна група, която обикаляше в другите села и раздаваше материали на хартия, което не беше най-доброто, но в крайна сметка това е. Работим с платформата Microsoft Teams, която Министерството на образованието предостави. Това е за дистанционното обучение. Най-добро е присъственото обучение за нас. Разкажете ни за ремонтните дейности, които бяха извършени през тази година и които продължават и в момента да се осъществяват. От миналата година се извършва много интензивно обновяване на сградата на училището. Миналата година общината с средства в размер на доста голяма сума, 300-350 хиляди лева, промени, направи цялостна подмяна на покрива на училището, който беше в доста окаяно състояние. Тази година общината кандидатства по проект Красива България, който ни осигури 50% от средствата и 50% със средства на общината. И сградата беше санирана с изградени подпрозоречни рамки. Сами виждате, тя е доста различна и има изключително добър вид, според мен. Също така в момента тече ремонт на оградата, който се очаква да завърши до към края на календарната година, предполагам. Така че и ограда ще имаме, нова ограда. Всичко това се прави благодарение на
така, позитивното отношение и ангажиментите на община Крушари, която е поела към средно училище Христо Смирненски.